Беше доста странно. Така да, обаче знам, че условията там са много-много тежки. 4 години, какво те държеше там? Сега, началото е много тежко. После, като те зачислят към някой полк, много е важно какви хора ще попаднеш. И може би какви мисии ти са... И какви мисии, какви, да. Какви мисии си изпълнявал ти през тези 4 години? Аз, ето, тази снимка в един от самолетите, с които заминах от Чад за Габон, бях в мисията Епервие, която има за цел да поддържа мира в Чад, тъй като Чад е една от горещите точки на планетата. От 69-та година бушуват граждански войни. И един вид Франция я използва пустинята за учение, а в същото време... Тази снимка е в Чад? Тази снимка е в Габон. Пристигнахме от Чад, тази също е в Габон. Бяхме готови да влезем в Конго по време на войната 97-та година в Бразавил. По принцип трябваше ние, 4-ти ескадрон, да бъдем на първа линия, но във въздуха се смениха заповедите. И момчетата, които ме изпратиха, казвайки ми, отиваш на война, как се чувстваш, ще стрелят по тая, фактически те отидоха да стрелят по тях. Ние просто изтеглихме отзад цивилните, от французи, нали, всякакви чужденци. Това е вече отчат. Това е един оазис. Бил ли си на бойното поле, на истинска война? Не съм, не мога да кажа, защото бойно поле в тия мисии, в които сме били, не е точно бойно поле, защото фактически беше една война, два лагера, които са връждуващи, ние просто сме отцепили един коридор, да, и изтегляме война. Ние не сме стреляли, аз не съм влизал в стълкновение. Но мои много близки приятели, примерно има една бяла линия, те само могат да вървят по нея, за да изтеглят цивилните. И имаше някакви недоразумения, бяха преминали оттам, бяха стреляли по тях, те бяха отвърнали на огъня. Веднага от френското командване имаше заповеди да прекратят и да се изтеглят, защото те почнаха да стрелят се пак с доста по мощни оръжия, да, отколкото африканските. Защо се отказа? Защо не си в легиона сега? И да ни кажеш къде живееш? Не живееш в България? Да, съдбата ме отведе в Никарагуа по... Пак по линия на легиона? Не по линия на легиона, но свързано, тъй като с приятели и познати от легиона ме свързаха с една фирма, която... Давайте, колеги, снимките, а не нас, че са интересни. Игрални автомати в Никарагуа. Бях в Барселона известно време в една фабрика за игрални автомати, където изкарах така едно обучение техническо и най-вече с софтуер се занимавам за игралните автомати. Сега днес в Никарагуа игралните автомати се приличат повече на музейни експонати, но се е интересно да... Аз поддържам техническата част, съм технически директор там в фирмата. Там си със семейството, да, си? Да, там съм се установил. А защо излезе и се отказа от легиона или някой те отказа? Не се отказах аз. Легионът стана един инцидент по време на един футболен матч. Дори легионът, където по принцип е забранял да се играе много футбол, тъй като наистина най-много инциденти се оказа, че има при футбол. 98-ма година, когато беше световното първенство в Франция, все пак и ние се разиграхме и направихме един шампионат между различни роти в училището на легиона. По това време трябваше да повиша чина си, но... Злополучно застанах на вратата и при един сблъсък, все пак в легиона футбол е доста корав. Меко казано. И... Сигурно. Така, имах един... Пострадах. Трябва сериозно да е било. Да, оказа се, че имам вътрешен кръвоизлив при бъбрека, в левия бъбрек. След което през годините се възстанових, но не можех да... Бяха ми открили също някакво леко заболяване в този бъбрек. Така че... А за там се изисква... Да, там е абсолютно здраве. Физическото състояние да е на 100% добро. Покриват се тестове за парашутист, качва се от 4 метра върху пясък, което лекарите ми бяха забранили. Книгата вече е на пазара, така че всички тези случки и интересни, и страшни, може да прочетете в Аз, легионерът, на Георги Лозев. Благодаря ти много за това гостуване. Само да ви кажа, че разбира се, в 10, след Кухнята на звезда, започва Денят е прекрасен. Гост ще бъде победителят във второто издание на Survivor, Георги Костадинов, както и манекенката Емануела Бадева. С вас ще се видим утре в 7. Хубав ден!